А? Питай я. Да, клипи ли ми прави след подигравка така? Не бе, питай. Исках, че те убия днеска цял ден, само ме хейтваш. Исках, само го качиш някъде направо, че късне главата, често така. Има ли нещо да кажеш? Покажи се себе си. Не. Аре, стига, бе! Ей, ще спа на пъти. О, ето, гледай. Доволен си. Аре, стига, бе! Искак. Олдо, натън. Натън. Аре, върви! Ама знаеш как пари, бе? Ще събуя късти гащи честно. Мяу. Ще не мога да ги събуя. Честно събувам. Снимай ако ще ги събувам. Тук така няма много хора и се ми тая. Събувам ли? Няма ги събуваш. Няма ги събуваш. Кой ти каза? Искаш всички да те видят в YouTube ли? Викни ми едно такси от Банско. Да, бе, сега. Днеска видях едно такси. До църквата, много интересно. Това е било катафалка. Исках. Много. Не мога. Дръж се малко по-прилично. Аре, ще ти щупа телефона, често. Валя, била как. Щупа телефона. Не, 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 не. Нещо. Мика след да окачиш някъде. Шут. Искак. Кой искаш да откриеш разликата? Къв бях, къв станах. Просто не си го причинявай. Стига ме снимай!